Здравейте, пичове! Искам много набързо само да споделя нещо с вас относно този приятел. Значи имам го от близо година. Това е второто нощче. Зарежал съм я, не помня, повече от 2 пъти. Просто исках да кажа, че един невероятен продукт. Сравнявам го с... Имал съм от ефтините, които за месец-два заминават. Имал съм и от скъпите, които не си заслужават парите, които са 3 пъти по-скъпи от тая. И това е. Компактна, солидна, не се изхъбяват нощчетата, не пада батерията, държи много. Заслужава си. Заслужава си хората като нас да я имат. Това е. На здраве!